Днес пак сме на същото море, на същото плащче. Искам да ви покажа само за една седмица къде е отишло морето, къде е избягало. И това всъщност е под вода. И дървото, на което миналата седмица правихме видео, сега колко изглежда по-мъничко и сега продължаваме напред с нашата разходка по камъните. Да ви покажа колко е хубаво. Нямам не от най-слънчевите дни. Камъка, на който децата правиха снимка миналата седмица. Е, сега можем да направим на по-голям. Хай, мами! Да, можеш. Може да дойдеш за всеки случай. Здрасти, Яи. Така? Студена ли е водата? Аз бих се съртал по корен. Ралия. Добре. Аз съм Лейна на Лука, на Стиво и аз обичам да правя го. Чао! Ние продължаваме напред. Бяхме вече на дървото и сега още продължаваме напред. Мия винаги измисля неща. От мен днес искам да ви кажа, че ние винаги намираме неща, какво да правим и как да се забавляваме, и това е в основата на всичко. Така се забавляваме ние всеки ден. И сега се прибираме вкъщи и даже си мислех какво ще приготвя за вечеря. Най-вероятно ще бъдем на келп нудълс, тъй като аз ги накиснах още от сутринта. И мислех си за нещо по-тежичко такова. Защо? Защо да си го направим семейна вечеря? Ние днес цял ден сме на сутринта на зеленчукови сокове. След това направих десерта, който направих и публикувах. И децата изядоха по два банана, два манички банана. Аз и мъжа ми пихме само чай. И това, и сега ще се приберем, ще си направим една хубава салата, ще си направим нудали спагети от келп с остатъка, който остана от броколините. И така. И сега дишаме дълбоко въздух и сме още сред природата и няма да се прибираме още, така че ще има още достатъчно време да огладнем.